Повече от 5000 души от Благоевград ще гласуват на ново място на предстоящите парламентарни избори. Промяната се налага заради ремонт на едно от учебните заведения в центъра на града. Общината вече е направила преразпределение на секциите, но много хора все още не знаят къде ще гласуват. На последните избори през юни месец тази година община Благоевград закри секциите в детските градини. Тогава стотици гласоподаватели от града бяха преразпределени да гласуват в секции в близките учебни заведения. Сега обаче в едно от тях, второ училище, започва ремонт и близо 5400 души отново ще бъдат преместени. По принцип винаги сме гласували там и знам, че е там за промяна, не съм уведомена. За сега не знам. Гласуваме в ето основно училище, може би там ще е, защото в този район няма друго нещо да обществено да има така зала, нещо това. Не зная, но ще проверя, аз съм редовно гласуваща. Община Благоевград е уведомила Общинската избирателна комисия, започна и разяснителна кампания, която да информира гражданите в коя секция ще гласуват. Справка по ЕГН може да се направи и на сайта на ГРАО. 4 от секциите преместваме в 5-то средно училище, 3 от секциите в Национална хуманитарна гимназия, 1 в строителния техникум и 3 отиват в читалището. Никола Вапцаров, там и предишни години е имал секции. Преместването на секциите няма да увеличи бюджета на общината за провеждането на предстоящите парламентарни избори. В момента укрепняваме човешкия ресурс, тъй като наколкото по-малко места има секции, толкова по-малко хора са ангажирани в изборния ден и от страна на администрация, и от страна на полиция и пожарна. Така че категорично съм, че няма да доведе до допълнителен финансов ресурс. За трудно подвижните хора и инвалидите, които до момента са гласували във второ училище, е осигурена секция за гласуване на първия етаж. В изборния ден ще бъде осигурен и бус, който при заявка ще транспортира гласоподавателите с увреждания от и до секциите за гласуване.